както казваше на времето Иван Славков, вие сте бъдещето на българския футбол, защото сте млади, хубави, опрятни, знаете езици. А това е най-важното нещо. Аз от 20 години съм спортен журналист. Цялата ми младост мина. Нали знаете кой става спортен журналист? Който не успява в футбола. Основното, което искам да кажа, няма да ви губя времето, са три неща. Футбола е нещо, което пленява нацията. Нещо, което пленява децата, пленява хората и затова това е най-великата игра. Второто нещо е едно събитие, едно нещо, ако не се отрази, не се популяризира, все едно не се е случвало. Затова знаете и Световно първенство, Шампионска лига, FBET лига, всичко това е свързано с отразяване в телевизии, социални мрежи и така нататък. Лятото приех предизвикателството на да направим една инициатива с господин Евгений Маринов и Евима футбол. Създадахме страница Евима спорт, която популяризира детския футбол в България. Точно за това започнахме интервюта с мои приятели, тук Калоян, Росен Танев, Ради и всички тези хора вече участваха и взеха участие в това, като разказаха за своите впечатления от работата с децата. Затова ви моля, дадах ви визитни картички, кой каквото иска да каже и когато иска да го каже, да ми се обади и да направим едно интервю. Едно интервю свързано с неговата работа, с неговите деца. Тук не говорим за големи клубове, малки клубове, тук говорим за любовта към децата и любовта към футбола. И затова ви моля всички вие да ме търсите и да давате своя глас да популяризирам това, което правите. Защото тогава хората, децата ще се запалят още повече към футбола и ще имаме повече успехи и в България, и по целия свят. Имаме и турнир, който организираме, детски футболен в Банско лятото, така че когато решите, винаги сте добре дошли и на този турнир. През последното издание участваха Академията на Хаджи Стяула, Динамо Букурещ, ЦСКА, Славия, Ботев, водещи отбори от Македония. Миналата година беше и Червена звезда Белград, така че сте добре дошли. Но това, което искам да ви кажа, обажайте се, за да направим интервютата. Интервюто с, примерно, с Калоян Георгиев последното, го цитираха всички медии, сайтове, сега вестник Тема Спорт, гледа се над 20 000 гледания има. Преди това с Дани Морале, с шефа на школата Кардосо, с Радостин направихме интервю, с Дани направихме интервю, което всички деца, които харесват Левски, всички деца, които тренират в школата, вече са го гледали по групи, фенове и така нататък. Така че бъдещето са социалните медии, бъдещето е това да се популяризира и да се знае и да се познава кой какъв е и какво прави. Затова уважавам вашата работа и искам тя да се покаже на целия свят. Благодаря ви.